Айде, видеоматериал за кивиците от форума. Колега, само да се приближа до вас. Какво ще кажете за днешното спускане? Перфектно е! А как са според вас метеорологичните условия? По-добри не може. Тук пастора да ще, нали? Ясно. Той тук се подиграва. Черният рицар да сподели какво смята с днешното каране. Значи можеше екипировката да бъде по-на ниво, но момчета се справят след стабилната тренировка, доказаха, че са професионалисти. Добре. Благодаря ви. Дори с ненаточени гънки, перфектно. Така е, вижте само това движение. Сега и сега едно интервю от организатора. Нека организатора на тази среща сподели няколко думи. Времето перфектно, какво да ти кажа? Какво смятате за днешните падания? Аз чудесно, има специалисти, на които съм писал вече 5 червени точки. Ето да внимавам много, защото... А дали смятате, че днешните падания се държат на силния професионализъм, който изкри от падащите, или на екипировката? На професионализма, разбира се. Хубаво падането с професионализъм не може. Значи това е едно отработено движение. Разбира се. Благодарим на колегата с шапката на Рено, каращ Opel Astra, в алфа форма, собственики на 104 Това си превюто ми направи. Това да кажеш, че Америка нещо само майко. Няма да казвам днес. Ваш репортер днес беше Виевчай, който не успя да падне до края за снимането на това видео.